Здравейте, господин Доков. Благодаря за поканата. Здравей, Иване, радвам се да те видя. Аз също аз се радвам, че сме тук по един много хубав повод. Един от най-важните и ценни български архиви беше спасен благодарение на Фондация Доков и Докова за бъдеще. Според мен не е благодарение само на Фондация Доков и Докова, а и благодарение на твоя труд и на твоята фондация и всичко, което успяхте да направите, за да намерите този архив, който според мен е жизненно важен за България и изключително важно този архив да бъде показан на всички българи и те да го разберат. Благодаря за оценката и въпреки това аз също искам да благодаря на вас и на Фондация Доков и Докова за бъдеще, защото това, че сме го намерили без възможност да го откупим, нямаше как да остане тук в български ръце. Ами, Ване, аз силно се надявам и винаги съм вярвал, и аз и моята съпруга, че най-добрият начин да запалиш хората към нещо, това е да дадеш личен пример, с което силно се надяваме, давайки пример с този архив, с архива на подпоручик Квиткин, с които стартирахме, да дадем пример на много други българи, които да се включат в тази инициатива. Аз се радвам, че ти направи платформа, която да покаже на българите много на събраните от теб архиви, много на събраните от теб снимки и документи, които са свързани с нашата история. Ти знаеш, че живеем в едни много сложни времена, едни меркантилни времена, където много рядко се сещаме за история. Но аз съм сигурен, че единственият начин да пробудиме българина и той да върне своето самочувствие и отново да се обърне към правилната история, защото за мен правилната история е историята на истината. А коя е истината? Тази, за която има доказателства. Може да стане единствено чрез просвещението. И това, което ти направи с сайта Свободни архиви, е една много голяма стъпка в правилната посока, която, ти направи малката стъпка, сега предстоят много стъпки, но най-трудно е малката стъпка. Може би ти ще разкажеш повече за самия сайт, но ние лично като семейство Докови ще подкрепиме свободни архиви и намирането на още архиви, които да бъдат качени и до които да има свободен достъп всеки един българин и най-вече и най-важното е, че това ще бъде напълно безплатно. Аз мисля, че вие сте примерът, който днес трябва да го има, без да давам излишни бомбастични оценки, защото когато се върнем назад само преди 150 години с един Георги Стойков Раковски, владееш 9 езика, освен че и революционер и е написал десетки томове за българската история и първи доказва, че ние българите сме първи жители на Европа. Извинявай, че те прекъсвам, но ето това е може би най-големия проблем, защото повече от сигурно 95-97% от българите не знаят реално кой е Раковски и какво е постигнал и кой е бил за времето си. Нито знаят, че Верди е писал за него, нито знаят какъв масон е бил той, нито знаят колко трудове е написал той, нито знаят, че дори нашият рибагреник е създаден от него. Това е проблема. А имаме с какво да се гордееме. И това ме радва, че ти си поел тая инициатива да покажеш през истински документи, че това е реалност и че това не са хиперболи и измислени неща за герои, които не са съществували. Това са велики българи, които реално са съществували и те са съществували независимо, че са родени в едни тежки времена. Ти представяш ли, че тези хора са родени по време на османското робство? И те са се развили до такава степен. Представи си днешните младежи до каква степен трябва да се развият, когато те са родени в имането на всичко, в информационните технологии, достъп до всякаква информация. Значи те трябва да надминат тези хора стотици пъти. И ние трябва да се гордееме, че имаме Раковски, че имаме Левски, за който много хора отново не знаят всичко за него. А той е бил, ти сам знаеш,
гениален човек. Не знаеме за Ботев всичко. Така че аз мятам, че твоята инициатива с свободни архиви е инициативата в правилната посока, която ти в момента играеш ролята на будител. Нали? А ние се нуждаеме в момента от будители. Аз мисля, че е правилно да добавя аз едно нещо, което ще цитирам от един мой приятел, който също събира старини и прави много неща. Той казва, комитетите са тези 4 пръста. Това е Левски или Ботев или Раковски. И Раковски и комитетите. Един да липсва, няма ги комитетите. Ако липсва Левски, комитети ги няма. Или ако комитетите ги няма, Левски ги няма. Така че аз мисля, че заедно го правим това нещо, защото дали идеята е моя, ако съм сам и няма хора, които да го разберат и да подкрепят, тук не става въпрос само за финансова подкрепа. Сблъскваме се само тук за едно кратко малко време с много други проблеми, които обикновеният човек, сблъсквайки се в живота, ако тръгва да изследва тези структури, с които се в момента занимаваме, може би ще се откаже на мига, защото така е построена днес системата, че ние за да направим един сайт или платформа Свободни архиви, която дай Боже да се разшири много повече във времето и ще направим всичко възможно, много по-трудно е да намериш архивите. Много по-трудно е и да убедиш хора, които днес вече в това всичко, което имаме, както вие го казахте, да могат да разберат, че въпреки, че имаме всичко, знаем много по-малко, отколкото тези хора преди нас, преди 150 години. Самият Раковски е владел 4 или 5 мъртви езици. Днес в България, когато застанем в Българска академия на науките, примерно, или в друг института по източни изкуства, колко хора се оказва, че владеят поне 2 такива мъртви езици. Оказва се, че са единици. Оказва се, че днес не можем да намерим човек, който да работи за османо-турските архиви, които са вагони в България останали и трябва да се преведат, за да можем да разберем още по-нови важни сведения за периода между 14 и 19 век в България. Така че мисля, че това, че в момента помагате за откупуването на архивите и живот и здраве, не знам дали мога да разкажа, че вие помагате и за сайта Свободни архиви, защото сега ще бъде разширен сайта по този начин и ще имаме възможност много повече информация да качим чрез вашата поддръжка. Може би вие по-добре ще го разкажете. Ами да. Значи ние като фондация много се запалихме по идеята за сайта и въобще за платформата Свободни архиви. Това, което предстои и което смятаме, че е най-правилно, е изцяло да смениме цялата структура на сайта, за да може той да бъде изключително по-бърз, да може да се слагат по-качествени снимки, материалите да бъдат на по-висока резолюция, да може да се слагат преводите, които са изключително важни, защото ти събираш документи, които повечето хора няма как да си преведат, а е много важно да има преводи, които да са качени. Правилното позициониране в интернет също е изключително важно. Искам да направим нещо заедно, което да бъде на европейско ниво и наистина да се гордеем, че има нещо подобно в България и направено от българи. И скоро се надявам, че това ще стане факт, но по-важното е, че ти си направил първата стъпка и сайта вече е факт и ти сам знаеш колко посетители вече. Над 30 000 има тук за последните месеци и половина. Което за сайт, който не се рекламира никъде и който няма никаква подкрепа за позициониране, е изключително добър резултат. Все пак сайта не е за новини и някакви актуални неща, сайта е платформа за архиви.
където обаче могат да бъдат прочетени изключително интересни неща. Аз знам, че ти все повече ще вкарваш там и видеа, където ще дискутираш различни теми от нашата история. Предполагам, че ще канеш и гости, с които ще водиш събеседвания, което за мен лично ще бъде изключително интересно да наблюдавам като процес. Сега, относно Жорж Норижан, той не е много известен в широката публика и може би ти е добре да разкажеш кой е Жорж Норижан и какво реално успя да спасиш. Да спасим. Да, да спасим. Един човек, сам дори и Титан Левски, който е направил за мен невъзможни за един живот от 35 години, който той е живял човешки, поне за днес, промени в мисълта на българите и изобщо в Османската империя. Ако аз не бяхме се срещнали, може би този архив днес нямаше да е в България. Както много голяма част от архивите, които от 1990 година, 1991 година насам са изнесени. Да, зрители, това е голямата трагедия на България, че последните 25-30 години са изнесени изключително много архиви. Архиви, които са от национално значение. Но този архив на Жорж Норижан е голям архив с много Ти каза, че е близо 10 кашона. 10 кашона, да. Голям архив, бананови големи кашони. Над 20 негови папки са само с неговата кореспонденция, които той си е лепил писмата му. Големи папки, може би 60, 70, 80 см, тежки папки, в които той е водил кореспонденция с световни историци, между които и политици. Вътре има дори писма от китайския император или японски, извинявам се, сега наизуст не мога да говоря, които го поздравяват и казват, че неговите всъщност изследвания са абсолютно верни в областта на произхода на българите. Вътре една немалка част има свързана с Македония и македонския въпрос. В този период на Жорж Норижан, когато той всъщност се бори за истината за Македония, тъй като той има два периода, но нас ни интересува първият му период, който е живял в България и не са го изгонили след това. Което оставя горчив привкус, със сигурност. Оставя горчив привкус, но този привкус няма да го разглеждаме. Нас ни интересува истината, която той е намерил. И всъщност неговите изследвания, които не са и публикувани, част от тях в самия му архив, ще бъдат обнародвани в платформата съвсем скоро и ще може хората да прочитат истината за това, че в Западна България или така наречената Северна Македония са живели и живеят само единствено българи. И че там древната държава Македония е била управлявана от българина Александър Велики, за което самия Жорж Норижан пише като историк, професор, който е професор и в Италия, и в България. Нека сегашните, които спорят с нас историци, да спорят с трудовете на Норижан. Освен това, аз искам да обявя, че той има много интересни биографии, които не са обнародвани. Те са напечатани на машина на Джузепе Гарибалди и връзката на Гарибалди с България. Нещо, което чак сега, след 150 години, последните няколко години, някои изследователи, които не са в академичните среди, успяха да издадат такива книги с италиански вестници, в които пише за Раковски и Гарибалди още приживе и за връзката на италианците с българското национално-освободително движение и как българите всъщност помагат на Гарибалди. Над 3000 души българи е имало в армията на Гарибалди за освобождението на Италия от австрийско господство. Така че тези неща той ги е написал вътре, защото е открил документи в Италия, тъй като той е италиански гражданин. Много интересно е трите
или четирите ръкописа с всъщност не публикувани стихотворения с графика, лично от ръката на Гео Милев. Значи той е бил съученик на Жорж Норижан в Стара Загора и това са стихотворения, които той е писал като ученик. Не публикувани аз не знаех, че Гео Милев дори като ученик е могъл да рисува така, тъй като той има някакви негови картини запазени в галериите в България. Повечето, за съжаление, са в чужбина откупени, но тези няколко гравюри с стихотворите, посветени лично за Жорж Норижан, искам специално да ти благодаря, защото това бяха едни от най-важните неща в архива, които аз лично много се страхувах да не се продадат в чужбина, тъй като Гео Милев е една личност, която днес, както и Пейо Яворов, както и Вапцаров, са низвергнати. Буквално. До днес Гео Милев е разглеждан като второстепенна личност, не само като политически деец за независимостта на България 20-те години на миналия век и за свободата на българския гражданин, но и като поет, който е абсолютно гениален на нивото на Вапцаров, на Яворов. Има и архив на ръкописи от самия Яворов вътре в архива на Жорж Норижан. Тук е моментът да кажем, че те също са много ценни, защото това са ръкописи на младия Яворов, който е писал до Норижан. Аз виждам, че той с цялата интелигенция е поддържал така кореспонденция и имал контакт. Абсолютно всички, включително цар Борис III. Има много писма от цар Борис III вътре. Много писма. Включително от Симеон II, сина на цар Борис III, също има много интересни писма. От академик Дережавин има писма, които са вътре в папките, както и тук в тази малка папчица с този... Тук виждаме Иван Вазов. Автограф от Иван Вазов. Това е последният автограф на Иван Вазов. Това е нещо уникално. Жорж Норижан е вземал посвещения от всичките български и чужди интелектуалци, които е познавал. Тук виждаме Андрей Николов, големия скулптор, който е автор на Лъва на Шипка, на паметника Шипка и на Незнайния войн, Владимир Русалиев преди малко, Александър Балабанов, ако не се лъжа, тъй като не виждам добре, и изключителни личности, не само за времето, изобщо Змей Горянин, ето го и Гео Милев и Елин Пелин, двама титани в българската история, не само като литературни дейци, защото те са се борили за свободата на всеки един български гражданин. Това е на Гео Милев от 20 юни 21, т.е. малко преди да влезе в затвора. Да, и преди да го екстрадират. Знаеме, че той умира в неизвестен гроб. Откриха го тук в Стоков базар Илиенци по окото. А този е скулптор, на негово име носят в Италия редица площади, заедно с брат му. Това е, ако не се лъжа, тук Асен Пейков, който е автор на паметника на Леонардо, най-хубавия паметник и на летището в Рим. Така че това, уважаеми българи, което виждате, това Дора Габели или Света Багряна, ако не се лъжа, е Багряна, да. Багряна, патриарх Кирил. Това е една много малка част от архива на Жорж Норижан, чието архив всички ние българите днес имаме щастието да бъде тук. Аз може би ще си позволя да кажа, че имаме една идея да се направи музейна част в бъдеще. Да, ние сме обсъждали. Да, обсъждали сме, но нека първо платформата да се разшири. И дори тук мога да кажа, че също имаме една идея за една специална платформа, една академия, която може да направим
за обучение на истинската българска история, като курсове за българите, която аз в момента я разписвам тук от последните няколко месеца и мисля, че чрез тази академия, която няма да бъде официална академия и училище, естествено, като курс завършен за историята, където можем да поканим определени хора, които се занимават не само с най-древната българска история, но и с шевиците, с Да, там много има какво да се с каже. богомилството. Какво е закодирано в шевиците. Има много кодове. За кода в българската азбука, примерно, или в глаголицата, или в магурата. Така че тук аз мисля, че тепърва могат да се случат много хубави неща, свързани с България. И това, което на мене ми дава мотивацията е, че все повече хора виждам по улицата, които срещаме се и младежи, които учат в чужбина, казват: ние ще се върнем, следиме историята, искаме да помагаме, искаме да ви подкрепяме по всякакъв начин. И някои от тези младежи помагат и сме успявали да донесем много архиви в България, които нямаше как да ги откупим без да сме в чужбина. Благодарение на тях. Така че искам да благодаря и на тези българи и отново и на вас от фондация Долков и Долкова за бъдеще, защото, пак казвам, нашата национална идентичност всъщност е националната ни сигурност. Това е националната сигурност на един народ и тази национална сигурност може да бъде наистина сигурност, когато ние се върнем към първообраза си, към изначалието си, което... Той е такъв, че няма какво да се срамуваме, а напротив можем само да се гордееме. Вие също го знаете достатъчно добре. Говорили сме си неведнъж за нашия произход и тепърва в платформата за архиви мога само да добавя, че съвсем скоро ще се видят издания от Ватикан, на самия Ватикан, на библиотеката от Ватикан, които са ги издавали от 1500 година нататъка до 19 век на книги от най-големите хронисти, като Йоан Малала, Страбон, Йоан Цеца, Зонар и така нататък. Някои от бенедиктинските монаси, които са писали за българите. И съжалявам, че днес не можах с кола съм да го донеса. Примерно Йоан Малала, който от 16 век изданието на Ватикан пише, че Ахил, заедно с българите, 3000 души на брой, пристига по време на Троянската война. И това е една изключителна информация, която не може да бъде оспорена, защото това е издадено от Ватикана. А Ватикана, както всички знаем, е един от най-големите цензори на историята и те не биха публикували нещо, което е фалшификат. Поне от тези години. Не би ги запоставил. Аз много благодаря отново за поканата и аз смятам, че каузата ще стане национална и че благодарение на вас началният старт беше даден и мисля, че сега, когато хората видят тези интересни и твърде важни за нас символи и архиви, ще могат да получат заряд и те да се включват, защото тук не са необходими хиляди лева от един човек. Ако 20-30 хиляди души, 50 хиляди души дадат по 1 лев всеки един месец, ние ще можем да откупуваме много архиви. Включително и да се издават тези архиви, защото аз много бих искал тези стари ръкописи, които имаме от 15, 16, 17 век, които ти сам ще видиш, да бъдат издадени в оригинал с превод и да бъдат подарявани на хората. Както
сега имаме една идея да се издаде един такъв много стар ръкопис, свързан с произхода на българите и отново да бъде подаряван в поне 20-30 хиляди бройки на студенти и ученици. Но за да се случи това, са необходими подкрепа от самите българи. И тук ще цитирам, и с това ще завърша Левски, че той казва: парите са водител на всичко и вие трябва да давате, префразирам го, от комитетите пари от себе си, за да можем ние да правим просвещение, революция и политика. И не случайно Левски е събирал толкова пари от революционните работници, както той ги нарича работници, защото той не е могъл иначе да извършва своите политики. Своята политика, точно така. Беше ми много приятно. И на мен. Благодаря сърдечно. Благодаря.